Има двама човека пред нас. Трябва да се скриеме. Ти сериозно ли каза? Дай ми само секунда. Когато има двама човека пред нас. Нямаш секунда. Иди веднага тука. Къде са хората? Точно пред нас са. Буквално са в къщата, където има... ще... Какво? Как какво? Ти си ходеща мишена с крака по дяволите така. Смени си скина веднага. Наистина, моля те, просто го смени. Смени скина веднага. Смени имаш време. Просто го смени. Така по-добре ли е ваше комплексаричество? Както и да е. Супер. Ти игра? Благодаря ти. Та къде казваш, че са те? Аз съм готов. Точно пред нас, застанали точно до колата. Буквално са в дясната част на... Вече минават, естествено, защото много време се ба... Не. Човек, наистина... Не мога с тебе да играя. Не мога просто. Хей, ти! Защо не си се абонирал? Е там долу! Е там долу е бутона! Засни го веднага! Там долу е! Големия червен бутон и камбаната също. Веднага. Направи го.